Какво стана? Защо не съм качвал клип от... Ами, то тук сега е 24,18. Хора, не съм качвал 2 седмици нещо. И да, днес ще се оправдавам, ако не сте разбрали. И ще направим още един channel update. Знам, че правя се едно един channel update и после един channel update. Затова това ще бъде channel update 3.1. Защото ще говорим за теми, които допълват channel update 3.0. Така, сега да започнем с факта, че може би и днес няма да може да има епизод, но ще се опитам, отново казвам, още в първия channel update си казах, ще се опитам и сега ще обясня защо съвсем нямаше епизоди. Мисля, че първата седмица, която нямаше епизоди, тогава дори бях казал, че ще направя много клипове, това се провали, когато играх навънка и цяла седмица излизах навънка. Сега ще обясня защо. Нали, ти каза се едно, че няма да имаш клип. И това е защото с някои от хората ще си да чака август, с други няма да си да цяло лято, а с трети въобще няма да се виждам повече през живота ми. Но не е чак толкова сигурно, защото може да правим някакви неща. Но трябваше да се видя като за последно с някои хора и го направих. Имаше хора, които може би ще се видя скоро, но пак 3 седмици за мен с този човек да не се виждаме много, според мен, защото в принцип и когато имаш училище, той не е от моя клас и дори не е на моите години, но все пак, нали, да. И точно заради това нямаше клипове по оцените. Но втората, защо нямаше? Ами защото бях на почивка. Под почивка имам предвид на Доспад, където нямаше какво да правя, освен клипове на телефона. Обаче там бяхме 50 човека, имаше бебе, което връщеше и просто нямаше начин да снимам клип на телефона. И да, следващото нещо, за което ще говорим, ще е Mobile Games, не. Мобиле Гамес, мобил просто. Пишем мобил, защото вие вече си знаете. Така, мобилни ще има, това го казах. Мисля, че миналия епизод с чест опенинг, когато говоря за Clash Royale, ще има клипове не само на Clash Royale, една друга поредица ще има. И като цяло този channel update е малко спойлерски за какво ще става в моя канал. И сега искам да започна с това, че ще има истории. Сетих се за още нещо, както казах да е клип, обаче не можех. Така, сега, какво ще има? Сега казах ви защо нямаше клипове. Буквално вчера се прибрах от нас, от тази ваканция, така го нарека. И тогава сетих, че ми се спи. Защото през цялото време аз там подскачах, ходих на пещери и други глупости. И ми се спеше. И когато легнах да спа, съзнах, че съм болен и сутринта имах 38 градуса и 6. И до сега лежах и ядох кисело ляпо и филийки, но няма значение. Нещо, което искам да кажа е, за Бога, трябва да си пия топчета, за това ще ме извините само на секунда. Добре, че сетих, че съм болен, защото иначе нямаше да ги пия. Няма значение. Не съм беше на секунда. Така, за какво говорих? Бях болен и до сега пиех топчета, следвах си компарещета, пих норфени. Какво да разправям? Бях си чисто болен сутринта. Но до сега някакси мисля, че се излекувах. Сега мисля, че имам 37 само, което пак не е малко, но все пак не е, нали, да съм малко преди 39. Но няма значение. Това е до някъде причината, защо нямаше клипове до сега. Отново, ще се опитам да има, но не казвам нищо, защото видях какво става миналия път. Така, важна тема е топ 10. Така, не, съм топ класациите. Така, защо топ класациите вече ги пише на втори път? Ами с хора, в момента съм направил два предстоящи топа, които вие ги знаете за топ 300 игрите. Една друго. Някъде към 6 топ 10 клипа ще бъдат. Може да са и топ 5, още не знам. Едното може да е топ 5, другото може да е топ 20. Ще видим. Топовете ще станат много важни. Странните клипове съм приготвил 1-2. Казвам за мобилните. Така. За Clash Royale, нали това мобилните, забравя да кажа, че ще правя много чаленджи, така че много скоро ще видите. Ще възвърна една класация, една
една поредица, която отдавна съм забравил. И просто защото ми се играеше, но наскоро ми се доиграва, бях на почивка и гледах клипове на нея. Значи ще направим и на нея надолу, да я възвърнем. Само ще ви подскажа, че с нея едни бразилци ме гледаха, така че вече може би се сетихте. С хората, които се сещат коя е играта. И последното нещо, да, поредици, възвръщането на поредици и едно от най-важните неща, куизовете. Добре, не се пише така, бе. Така, куизовете ще са много и много тъпи, но няма значение. Ще се опитам да ги направя максимално хубави, защото аз съм ретард и не знам почти нищо за игрите като думи, но ще се опитам да видим колко максимално ще може да направим. Ще направя куизове на... Първо съм си мислил за Paladins, но сега тук се сетих, че може и на Clash Royale. Така че и да в момента, ако се чуете игрите, които играя само единствено на Paladins и Clash Royale, защото просто няма какво друго да правя. И да, нали, тук. Да. Играм и на други мобилни игри, които вие обаче няма да ви спорвам, които ще направя... вече съм направил епизодите. Отново, аз съм направил... това е много важно сега. Направил съм поне 5 клипа. Обаче, някой нямам тъмнейли и това не може да ги кача от мобилното устройство, защото ги бях направил още, когато си получих телефона, който беше 2 дни преди да заминем за Доспад. И след това също така бях записал един епизод на един туториал, който може би ще видите днес. Отново ви казвам, нищо не е сигурно. Може да накача никакъв клип, може да кача 20 клипа, може да кача 5 клипа, не се знае, но имам поне 5 некачени клипа, които съм записал. На единия даже съм направил и... чакайте, че си разсъдних. Даже на единия съм направил и тъбнел, но той, разбира се, беше... Такъв стана много бе. Той беше... на компютъра и не можа да го кача, останалите бяха на телефона, обаче не бяха обработени. Нито тъбнел, нищо. Знам, че има програми, но просто не ми занимаваше на почивката да правя клипове. Разбирате ме как е. Пък и нямаше как да ги направя, защото трябваше много такова. Пък аз почти по цели дни бях навънка и малкото оставащо време трябваше да ям и да спа или да ходя до туалета. Но разбирате ме как е. Хората, които ходят на почивка, знаят как е. И да, нямаш просто какво да направя. И сега бях толкова неактивен в YouTube. Да знаете, ето го обясних, обясних токосаците, проекците и поне 5 клипа съм записал. Така, също така искам да ви кажа, че най-вероятно ще направя други видове епизоди, но още просто не съм решил кои ще бъдат те. Защото просто да, мързи ме да направя всичко. Но да, не че ме мързи, но просто не мога. И да, това е. Нямам какво друго вече да кажа. Казах си абсолютно всичко, което трябваше да ви кажа. Да, това ще е. И довиждане. То няма друго. Това е 3.1 или 4.0, не знам кое ще бъде. Мисля, че ще бъде 3.1. И това е по-важно от 3.0, макар и 3.0 трябва да взете, за да разберете какво става въпрос. Аз бях оня тапака и да, аз съм Китошин Сплей. Дано скоро да има още повече клипове. Надявам се наистина да има и довиждане.